Здравейте в Healthy Family. Може би здравейте е най-обикновеното начало на всеки разговор, а може би е началото на всяка обноска, която започва с усмивка и здравейте. За нещо толкова важно като обноските и то при децата ще си говорим днес. Не знам кога са възникнали, сигурно много-много отдавна, но от времето на тази култова реклама «Кажи баба, thank you» до днес, много често децата с трудност усвояват така наречените вълшебни думички. Казват ги понякога с мъка или буквално с отвращение. А друг път просто го правят с лекота, идва им отвътре и най-вероятно това е защото са ги научили на време. За тази трудна и уж много обикновена тема обноските ще си говорим днес с Невена Басарова. Здравей! Нали може на ти, Невена? Здравей, може, разбира се. По-приятелска, по-непринудена атмосфера се създава. Така, благодаря за поканата. Ами, обноските са нещо, което наистина сякаш, ако трябва да парафразирам една стара поговорка, по вида посрещат, по обноските изпращат, но действително са нещо изключително важно за отношенията, за впечатлението, за начина по който се чувстваме. Как ти би дал определение на обноските? Какво означава това? Дефиниция, сбор от правила. И когато се каже сбор от правила, реакцията е, оле, това си някаква математика, звучи сложно и трудно. Всъщност добрите обноски са наистина правила, но такива, които улесняват живота ни и дават свобода. Да знаем кой на кого да бъде представен, кога да подадем ръка, кога да изчакаме, кога да влезем, дали е удобно да седна или да изчакам да бъда поканена. Тоест това са правила, които в действителност ни улесняват живота и ни спасяват от един хаос, в който да не знаем кога, какво се случва. Както правилата за движение по пътищата. Ние в Академия за добри обноски играем такава игра, в която показваме колко са важни правилата, много, защото ако навън не спазваме правилата за движение по пътищата, става катастрофа. А когато не спазваме правилата за общуване, има разплакани деца, добре завършили бизнес отношения, недобра комуникация между приятели, а по-нататък в партньорските взаимоотношения. И не на последно място, добрите обноски, това е проява на уважение. Както към събеседника, било той колега, приятел, непознат, така и към самите себе си. Затова се говори и за дрехите, как изглеждаме, защото човек може да има прекрасна пижама, но да рече ни е място да отиде с нея на работа или да посрещне гости, колкото и добре да му изглежда в пижама. Е, това с пижамата се получи сега при кръстосаното време в онлайн презентациите. Аз съм виждала една приказна дама, една от жените в науката тази година, която се появяваше на презентация с изключително строго облекло до кръста и надолу имаше едни прекрасни тържествени коледни чорапки и пантовки. Но нека да покажем на нашите зрители, ако не са чували и виждали тези приказни книжки, това е първата, добри обноски, нали така? Това е упражнение по етикет. Тук има неща, които са изключително приложими, защото са приложни във вид на игра и действително много лесно дечицата могат да ги усвояват. Аз така мога да покажа и на камерата. Когато си говорим за обноските, може ли да говорим за класата на българина? Има ли българина, ако говорим така, като народопсихология, отношение към обноските, или имаме едно леко балканизиране, така хубаво да потупаме някой по рамото, да го гушнем здравата, когато хична му е мястото, или да извъртим някоя смешка, да речем, по време на делова среща? Аз много не харесвам това, че се свързват добрите обноски с класата. И защото това е едно мислене повсеместно в България, че добрите обноски и класата, това са за царските особи. Аз не съм кралица, ние живеем в нормално общество, в нормална среда, няма нужда да ям със сребърна лъжичка. Ние сме народни хора. Да, под народни хора се разбира, че да, нарушаваме правилата и можем да правим каквото си пожелаем. Действително можем да правим каквото си пожелаем, когато това, което не желаем, не влиза в личното пространство и свободата на другия. Както се казва, моята свобода свършва там, където започва твоята свобода. Така че аз не смятам, че класата е... Дори да обноски са само за класата. Все пак нека да дадем и ясна дефиниция на това, че има роял етикет, нали? Кралски етикет, има бизнес етикет, има социал етикет, има етикет за деца, има лакшери етикет. Тоест те са различни, защото всъщност във всяка една сфера има етикет. Етикет има начина по който общуваме и начина по който си вършим работата. Дали това, което правим в момента с... Те тук в телевизията, дали в училище между деца и учители, дали в офиса, когато говорим за всички нива на иерархията, от ръководството до най-нискостоящия служител, дали социален етикет в общуването между приятели, защото както децата се карат и се сърдят като малки, така и много дълги, дългогодишни приятелства във времето също се разваря, защото някой някого не е разбрал, някой си е направил
по-груба, как беше дума, дебелашка шега с някого, mm-hmm. а пък той не носи на такъв колчето за хумор. И в книгите, и в Академия за добри обноски, аз съм отделила специална тема на това, разлика между да се пошегуваш с някого и да се подиграеш с някого, защото често човек, поне българина, не успява да направи тази тънка разлика, защото наистина понякога една шега може много да зле постави и човек, и дете в училище, дори до степен, до която да не може после да се изяви. Ако в междучасието детето има някакво неприятно преживяване с някаква уж смешна история за 5 деца от класа, но за него дори напротив, то после не би било ефективно в час, ако го и бъде изпитано, ако има контрол, защото вече има един смут, едно притеснение, един гняв, зависи какво се е случило през междучасието. Така и в офиса, когато човек се чувства неловко след обяд или по време на обяд, после когато работи, не може да е най-доброто от себе си, защото вече е поставен в неприятна ситуация и липсва му самочувствието. Защото не бива да се сваш, че да имаш самочувствие нещо лошо. Самонадеяност е едно, но самочувствието ни помага да бъдем ефективни на работата си. И това е едно умение, върху което се работи, за да можем да бъдем пълноценни и полезни, наистина да даваме най-добро от себе си. Защото ако един лекар, дори да има отлична диплома, няма усещането, че е добър лекар, че може да помогне на пациентите си, то не би бил ефективен. Засегна теми като етика, самочувствие, добро общуване, които според мен можем сега да съчетаем към така въпросите си към един човек, Александър Кръстев, основател на сайта Аз чета, който много добре те познава, и на Book Trading, който според мен има много какво да каже за общуването. Здравей, Алекс! Здравейте, много ми е драго да ви видя. Здравей. На мен първо ми се иска да кажеш няколко думи за Невена. Вие очевидно се познавате и ти си може би наясно и с въздействието на тези книги, с начина, по който тя поднася уж много леката, но доста сложна тема обноски. Аз винаги се впечатлявам много, когато слушам Невена, защото тя освен чудесен професионалист е и чудесен комуникатор на добрите обноски. Ива ти споменава в началото на разговора за дама, която се занимава с наука и също е комуникатор на науката. Една доста любопитна професия, която и в България има представители, е Невена е комуникатор на добрите обноски, посланик на добрите обноски и винаги говори точно толкова пленяващо. Това, което трябва да кажем е, че аз имам син на 3 години и 1 месец, който обожава упражненията на Невена, втората нейна книга, и общо заето поне в рамките на 2 седмици, почти 1 месец, аз много внимавах дали разлепяме всичките стикери, защото това беше моят начин да всяка вечер поне по 1 час, представете си продължение на повече от половин месец, по 1 час вечер с 3 годишно дете да си говорим за поведение, за добри обноски, за това защо е важно да си джентълмен, дори когато си на 3. И съм абсолютно сигурен, защото детето ми е дете като всички останали. Нищо, че има малко повече интерес към книгите. Сигурен съм, че и с всички останали деца, които са се докоснали до тази книга, се е случвало същото. И дори с тези на по-голяма възраст. И спомена вече, че аз се занимавам с книги. Ами да, истината е, че това според мен е най-добрият начин всеки един родител да има повод да заговори с детето си за това как трябва да се държим, когато сме вкъщи, когато имаме гости, когато самите ние сме на гости, разбира се, в детската градина, в училище. И то в ситуация, в която е различно от това да му се скараш или да трябва да го накажеш, например, в зависимост от това доколко родителите избират да са малко по, да кажем, крайни, защото за мен включително и наказанията вече са крайни мерки. Наближава възрастта, в която ще може моят син да се запише в Академията за добри обноски, и ние ще го направим, защото аз смятам, че това е още една от сферите, в които човек, когато има нужда от помощ, човек като родител в моя случай, той е съвсем нормално да се обърне към професионалисти. Както би трябвало всеки един от нас като родител да не се притеснява да си говори с детски психолог, както не би трябвало да се притеснява да отиде на лекар, съвсем нормално според мен е да
както се казва, да се срещнем, да говорим с експерт по добри обноски за деца, какъвто е случая с Невена. Има ли нещо, което е по-трудно на твоя син от така цялата сфера и гама на добрите обноски? Ми да, доста ми е трудно да го, да го спирам да отида да дърпа играчките на другите деца. Той, разбира се, е в една малко по-специфична възраст, момче на 3 години. Класика, абсолютно. Абсолютна класика, да. Но смея да кажа, че ние с съпругата ми сме малко по-свободни като родители. Доста често ми се е случило и на площадката, и вкъщи, когато сме били с приятели, от както е нормално да се вижда с по един-двама души. Виждам как посягат други хора да го вдигнат, когато, например, падне. Ние разчитаме той сам да се учи на елементарни неща, като, например, като паднеш да станеш, като направиш грешка да се извиниш и да не я правиш повече и така нататък. Неща, които опитвам да му говоря за, честно казано, и неща, които напред с възрастта да му помагат, дори като възрастен, защото няма неподходящи разговори, нито има подходящи възрасти за конкретни разговори. Но това е едно от основните предизвикателства. Децата имат своите страхове. Много често си говорим за това как в градината, например, другите деца биха му взимали играчките, количките, което най-вероятно не се случва толкова често в реалността, но са някакви негови страхове и аз се опитвам да ги обсъждаме. И между другото, често си говоря с Невена, която също има син на почти същата възраст и имаме доста сходни предизвикателства, но за щастие тя е професионалист, аз само наблюдавам и черпя опит. Така че със сигурност е хубаво да има с кого да обсъдиш нещо подобно. В този разговор се промъкна нещо изключително важно. Когато учим децата си на обноски, ние горе-долу трябва да сме наясно какви са обноските на родителите, включително и на другите деца. Защото е най-нормалният рефлекс у нас, когато някой до детенце падне, от 3-4 страни се втурнат по-близко стоящите баби и други родители, за да го вдигнат, без да уважат личната територия на детето и неговите родители, да речем. Имат ли шанс деца, чието родители имат едни неродняшки обноски, да придобият добрите. Да речем, в тях се хранят хората само с един прибор, с вилица и тя е в дясната ръка. Говори се масово на ти и други подобни неща. Какъв е казус обаче при тези деца тогава? Човек винаги може да се научи на всяка една възраст на нещо ново, стига да има желание да гледа добрия пример. Когато са идвали преди да излезе книгата деца при мен в Академия за добри обноски. И особено темата за етикет при хранене, подречване на прибори, салфетки. Аз им разказвам едни неща, те ми казват, не, вкъщи съвсем друго. Салфетката се слага, ето тук като лигавче. Викам, да, ако си бебе, може, но ти не си бебе. Не, ние ходим на ресторанти, в чужбина ми казват някои деца и там се храним така с салфетки. Съответно, когато дойде родителя, коментира ми, кажи ми кое е правилно, кое не е правилно, защото аз нещо знам, но вероятно много неща не знам. Истината е, че изключително голям брой възпитани, интелигентни, хора с добри обноски, когато приключат или когато са в пауза по време на хранене, си оставят приборите, вилицата и ножа така отстрани на чинията. Като разкрачам, извинявам се за думата, която използвам. Аз няма как да наблюдавам хората в това отношение. Била съм и на бизнеса, обяди и на срещи на изключително красиви, стилни, елегантни дами от различни бизнес клубове. Просто се слагат вилиците по този начин. Тоест, те така са видели от техните родители, вероятно те от техните родители и така са свикнали. Никой не им е обяснил как е правилно да се слага. В тази книга пише, в учебниците, в които аз съм учила и училищата, в които аз съм завършила, също пише как се слагат приборите, така че да е по-красиво, по-безопасно. Най-малкото, което е, ако се сложат така приборите, могат да паднат много лесно, от една страна. От друга страна, когато има до вас човек, то стресно може да ги бутне, да ги закачи с лакти, дори да не се храни по този начин. Изключително много голямо улеснение, когато има чиника за хляб и чаша. Но колко често ви случва някой да ви пие от чашата или да вземе вашата чаша? Защото ме си мисля, кое беше моята чаша? Тази, която е отясна. Или се слага отгоре, за да я маркираш по-лесно. А, ужас! Другия много чест въпрос в България, от коя страна на чинията стои телефона? Е, това е ясно, че стои в чантата, освен ако нямаме... Това е само ако искаме да спазваме действително с етикета и да покажем уважение на хората, с които сме.
Така или иначе в момента имаме някакво време да изкараме с близките хора, но когато сме на обяд с приятели, ако нямаме някакъв важен разговор, ако се виждаме за един час, просто ставаме телефона на страна. Или когато се прави чантата, се слага отляво или отдясно до нас, леко да погледнем, или ако е нещо важно, казвам, очаквам важен разговор, ще трябва да вдигна, или ако видя, просто давам, че ще се обадя по-късно като знак, за да не прекъсвам, за да не ловя някакъв разговор, който обясни как не мога да говоря, и както не мога да говоря, събеседника отсреща около 5-6 минути, само нещо бързо да ти кажа, и човека, който е до нас или срещу нас, не се чувства комфортно, не се чувства достатъчно уважен. Смея да твърдя, че и обяда това е се променя. Проваля се изобщо взаимоотношението. Алекс, сега към теб като един интелектуалец и наблюдател на масовото поведение в България, коя е най-дефицитната обноска според теб, която теб те тормози, че няма в обществото, че рядко се среща, че дори е правило да се действа обратното на това? Истината е, че аз съм доста чувствителен, какво не мога да го нарека на тази тема, и това, което ни липсва като общество, е емпатия. Изобщо усещането, че има хора, които са различни от нас, че да, ние буквално, хвърляйки си буклука на тротуара, въпреки че кошчето е на 20 метра, нарушаваме техния комфорт. И да, в бизнеса има така едно правило, в което е хубаво да излизаш от зоната си на комфорт, но тук не става въпрос за това. Става въпрос за уважение, става въпрос за правила, както Невена спомена, но тези правила всъщност не са толкова като задължение, а са като тази част от обществения договор, която ни осигурява да живеем всички заедно, спокойно, в разбирателство, уважавайки се. Не е задължително да се харесваме, за да се уважаваме, но е хубаво да не си пречим, да не си вредим. Разбира се, ако си говорим с конкретен пример, не харесвам включително пешеходци, които минават на червен светофар, да не говорим и за шофьори, които минават на червен светофар. Но, да кажем, този елемент с преминаването на червен пешеходен светофар е нещо, което прекалено често ми се случва да обяснявам на сина си защо не бива да се случва. Разбирам те, Александър. Знам, че си с много натоварено ежедневие и много ти благодаря, че беше част от Healthy Family и много важния разговор за обноските, за доброто отношение, познаването на границите на другия, да се научим да не ги прекрачваме, да имаме уважение към него, за да ни уважават и нас. Благодаря ти много. Лека работа. Лека работа. Ние продължаваме с теб, Невена. Когато едно дете не познава емоциите, особено своите, може би ще му бъде много трудно да има правилните обноски. Ти каза, обноските са най-равни до думата правила. Нали така, това е система от правила. Но ако ти се чувстваш недовидян, което много често се случва при децата, те се тръжкат основно, защото някой е на неговата си височина, ти си някъде тук долу, някъде сте забравили, играеш или не си играеш. Искат от теб да бъдеш внимателен, да кажеш благодаря, довиждане и всякакви други такива неща, но всъщност ти не се чувстваш добре. Важно ли е децата да могат да заявяват своите чувства и да ги разпознават преди всичко? Тъй като ти си точно това, една от твоите експертизи е точно емоционалната интелигентност. Една от нещата, които е много важно както за децата, така и за нас възрастните, е да заявяваме и показваме това, което чувстваме. Но на първо място е важно да можем да го осъзнаем. Да осъзнаем, че сме гневни, да осъзнаем, че имаме право на този гняв, да осъзнаем радостта, тъгата, отвращението. Това са пете основни емоции. При децата е много видимо колко не умеят да разпознават емоциите, защото те често бъркат гняв с тъга. Аз правя специални упражнения с тях, имам ги в втората книга упражнения по етикет. Всяко едно от децата взема определена физиономия или някаква позиция на тялото, body language. Да. И другото дете е важно да разпознае каква е емоцията. И най-честата грешка се получава при тъга и гняв. Детето бърка кога е гневно и кога е тъжно. Защо това е важно? Защото ако ние в момента се скараме, да приемем, че сме деца, и в момента се скараме за тази книжка, защото аз искам тази книжка. И аз се натъжа и съм тъжна от това.
А пък ти възприемеш моята реакция като, че съм ядосна. Примерно, често тъгата свърна с това, вземеш го гушниш го и си свиеш така. Това е вид защита. Аз се страхувам, аз имам тъга в себе си, аз имам някакво притеснение. Ти от своя страна, като дете, което не познава емоциите и аз не умея да изразявам от своя страна емоциите, може си мислиш, че съм ти сърдита и да бъдеш гневна. И съответно да повишиш тон. Тоест, аз бидейки изплашена, бидейки тъжна, бидейки вече свита, ти вместо да кажеш какво се случи сега, обидих ли те, защо се сърдиш, какво да направя, виждам, че си тъжна, дай да видим сега какво да правим с тази книжка, ти още повече се фрустрираш и започваш да ме нападаш. Теб гнева се развива, защо аз съм ти гневна, ти искаш книжката, хубава книжка и ти искаш книжка и аз искам книжка. Затова е много важно да има адекватна комуникация. Аз съм тъжна. Когато някой види дете особено, децата са изключително емпатични. Ние с възрастта, за съжаление, започваме да губим от своята емпатия. Или нека да си го кажем на български съчувствие, съпреживяване на която и да е емоция с човека, с който сме. Виждайки тъгата, детето отива и пита какво има, какво се е случило. И т.е. възможността е по-лесно да изгладят различията, да се разберат за книжката или за някаква играчка, много по-голяма, отколкото това си стои свита, пък другото вече се е настроило за караници, за спорове, за война, вика деца около него и цял ден или част от времето той е с горчивина в усещането, защото това дете веднага така е реагирало. Така че децата се раждат с нулеви знания, с нулеви познания и ние родителите сме тези, които да им дадем с личен пример, че е важно възможността да поздравяват, да се усмихват, да споделят, а след това е с обяснение. Ти си ядосан, обясни ми как се чувстваш, когато си ядосан. И всъщност много често, когато го обясняват, това нещо се казва, че те въобще не са ядосани. Те изпитат някакъв микс от емоции. Когато се разговаря с тях, доста лесно изпускат напрежението и гнева и доста по-лесно се преминава към игра. И всъщност, понякога именно родителите може да, когато децата споделят с къщи за някакъв уж голям конфликт в училище, те да го задълбочат още повече, старайки се моето дете да е отгоре на нещата, то вине да ги да е право, а то може да не е право, защото не е разбрало позицията на другото дете. И да се влезе в такъв детски филм и такъв удовъртеж, че имам най-рядко случай в академията, когато родители записват деца в други детски градини, в други училища, само защото имат конфликт с едно или с две деца. И оттам нататък между частите са малък ад, които от своя страна водят до невъзможност за ефективност на детето в учебния процес и показване на признание. А обучаваш ли също и родителите? Защото слушайки те, си давам сметка, че ние бъркаме родителите от много често от незнание. Спомням си, че в разговор с психолози, когато моите деца бяха по-малки, много често родители сякаш агресира детето. Той застава като нещо отстрани, вече много по-мъдро и много по-голямо, казва, виж сега, аз знам ти как се чувстваш, ти сега си тъжен, защото не вземе чето на другото дете. А детето няма нужда от това, той има нужда да му кажеш, ти си тъжен, сега в момента си тъжен, знам защо си тъжен, да бъдеш като него, да го разбираш. И имам чувството, че за да бъдем добри в това да обучаваме, да учим децата си на основните емоции, как да ги разпознават, как да ги вербализират. Ние самите имаме нужда някой да ни подскаже как се прави това. Тоест тази академия включва ли взаимно обучение на деца и на родители? Абсолютно си права. Между впрочем, една от най-голямата обида и то абсолютно несъзнавана е да кажеш на някого, аз знам ти как се чувстваш. Защото никой не знае умението, капацитета на някого да се справи с както прага на болка. Теб те боли кръка, знам как се чувстваш. Ми не, може би съм се ударила по-силно, може би там точно ми е слабо място, ми боли повече, отколкото теб. Това е при загуба на домашен любимец, например. Също това е една изключително голяма загуба. Според психолози това се равнява на загуба на член от семейството. И е процес, който много време отнема и изключително полезно, когато, тъй като аз миналата година вкъщи имах т.е. сина ми загуби домашния си любимец, той много страдаше и когато сподели това с негови съученици и приятели, се оказа, че много деца, поне по един, да не кажа, че и 2, 3, 5 домашни любимеца са загубили, всъщност той усети, че не е сама в това, че не му се случва някакво голямо чудо само на него, някакво голямо нещастие. Тоест, това, което се случва с него, се случва и на другите. Да се върнем на същината на въпроса. Родителите имаме нужда от обучение, защото ние самите не сме завършили училище за родители. Никой не е учил на това. Самата аз, когато преминах в сферата на етикет, добри обноски, емоционална интелигентност,
Започнах да го правя, когато станах родител. Установих, че нищо не знам, а човек с две висши образования, така имах някакво самочувствие, че съм поне надсредно интелигентна. По отношение на родителството нямах идея какво се случва и се заех с тази задача да дам най-доброто от себе си за детето си. Така всъщност попаднах в сферата на етикета и емоционалната интелигентност. Така че има вариант. Аз съм правила семинари за родители в Абирин, как децата да ни чуват, слушат и разбират най-вече, защото често ние им казваме едно, те правят съвсем друго. И как да не отгледаш не храни майко, също ми беше тема на семинара, защото даваме на децата си и накрая. И ми аз всичко му давам, толкова усилия положих и нищо не излиза от него, нищо не иска да прави. В тази връзка... Отговор тогава на въпроса защо? В тази връзка аз се сещам за един любим цитат на Валери Петров. Преди имах мечта да имам часовник. Сега имам часовник, няма мечта. Тоест много бързо задоволяваме капризите на желания на децата си, преди още те да са осъзнали дали са капризи или са желания. Защото те виждат нещо, искат да го имат, да го направят, но всъщност просто някое дете го има или са го видели някъде по телевизията и хайде и аз. Затова нека е добре да изчакаме, да имат време да пожелаят нещо истински, да дерзаят за него, за да могат да изпитат истинската наслада и удоволствие. Пък да си го спечелят. Имаш един татко, който в Healthy Family разказа много сладката история за неговата дъщеря. Тя си знае. През годината има право на 2 или 3 подаръка. Те са по повод рождение, ден, Коледа, деня на детето. Посочени са, тя си ги изживява, стига до тази мечта, преживява поне 3, 4, 5, 6 месеца. Обаче, ако иска нещо друго, тя трябва да измисли начин, по който да си го заработи. Беше едно от най-забавните ни предавания. Бих искала да си говоря с теб до безкрай, защото има огромни теми, които може би ще отворим в други предавания, като онлайн етикет. Мисля, че в момента това е една от изключително важните теми, но тя е дълга и дълбока, така че нека да се остане на територията на детските обноски в това предаване. И на финала да кажеш, може би, кои са най-важните за теб? Кои са, хайде, да не научат абсолютно всичко, да не знаят как се сервира покривка до 5 години или маса, как се прави празнично, но кои са тези, без които не можем и които ние като родители сме, буквално трябва да са ни в сърцето и да знаем, че детето трябва да ги има. Тези най-важни правила за оцеляване по пътищата в живота. О, как прозвуча! Ами ти в началото направи тази метафора с правилата за движение по пътищата, затова ми се стори много логично да завършим с нея. А то наистина си оцеляване. Оцеляване си е, да. И като казахме тази дума, оцеляваме, се сещам за отново един цитат. Светът е оцелял, защото се е смял. За мен изключително важно, когато попита преди малко Александър Кръстев, кое е за него е липсваща обноска и кое е най-важно. За мен е много важно смивката. Влизаме в магазини, влизаме в аптеки, влизаме къде ли не и виждаме някакви намусени хора. И автоматично това се предава, той като ефект на огледалото, предава се и на нас. Така че е много важно, колкото и да не ни се усмихва, понякога да се усмихнем. Сега, ако говорим за усмивката на Дюшен, за учената усмивка, която е социална, тя наистина е усмивка на добрите обноски. И често съм влизала в полемика с хора, хайде сега американците, европейците, сега са усмихнати и те питат, how are you? Него въобще не го интересува. Как си пък те пита? Това просто е учтив. Това просто предразполага да се усмихнеш и да си готов за контактите и да бъдеш... Може да не е личен, но той е професионален. Mm-hmm. Така че защо да го съдим този човек за това? Така че важно е да научим децата си да бъдат по-смели в това, да бъдат усмихнати. Да подадат ръка. Сега е малко по-деликатно с ръката, но да подадат тон за приятелство. И ако бъдат отхвърлени, аз не искам да си играя с теб, добре, товарите не иска да си играя с теб. Има още много деца, които бих искали да си играят с теб. Много така смешно ми стана, когато преди една година започна да се говори за миене на ръце. Мийте си ръцете, мийте си ръцете, мийте си ръцете. Това ми е тема, хайде не кажа първа, но първата тема след втората. Тоест първото, с което започваме втория урок, миене на ръце. Аз специални рисунки бях направила преди измиване, след измиване, с лайкче, с дизлайкче, с микроби, без бактерии, защото това действително е важно, тъй като... Именно самите деца дават обратна връзка, че едно и също дете, показвам едно и също дете, изцапано и мърляво, и до спретното и добре изглежда. С кое би си играл? Ами с това чистото, спретното и усмихнато. Но то е едно и също дете. Еми да, ама не искам с това. Тоест ето начин, по който да тръгнеш по един мост към детето, към приятелче, което искаш да имаш,
чрез усмивка, чрез предният външен вид. Това според мен е изключително важно. Няма как, всичко минава и през масата. Хайде да не знаем как да подредим идеално масата, но да не се храниш некрасиво. И тук почти не говорим само за това, с което всички деца знаем за мляскането. Има изключителна красота в храненето. И бизнес срещи са по време на хранене, празници, рождени дни, кратки кражби на време, хайде да се видим на по един обяд. Това всичко може да става много красиво. Действителност предразполага към по-голямо общуване, по-голяма близост и повече желание. Също когато ходим на гости, колко майки, съм сигурна, ще кажат, че поне веднъж си имали деца, когато дойдат на гости, това ради повече вкъща, не го искам. Не искам повече. Да ми стъпи в къщата, стана и така, красъци, писъци, викове. Мими, това нито може, точно не. Да, защо се получава така? Ми е заради тези древни неща, уж според някои от живерица, хайде сега стига с тези добри обноски. И често са ми казвали в началото, когато открих Академия за добри обноски, баба, ти се на Академия за добри обноски е ходила. Истината е, че аз не малко добри обноски ги знам именно от баба, в интерес на истината. Тези нашите баби, не знам откъде, кога са ги учили тези добри обноски. Вероятно се продавали по някакъв начин от поколение на поколение, но аз наистина много хубави неща съм ги научила от баба. И това, което и в Лондон ни учиха как да се навеждаме над чинията с супата, така че момичетата с дългите коси да не оберем супата по косите си с нея. Това съм го учила първо при баба. Как да стана, как да се наведа, не така главата, не с цялото тяло, как, къде, какво подавам. Всъщност наистина на мен това ми е от баба. Мама работеше, защото беше много млад родител. Така че това са част от най-важните неща. Но само, извинявам се, че те прекъснах, за това няма добра обноска. Думата в единствено число добра обноска, да, множество, защото те са сбор от правила, да се върнем отново на началото, които ако може само другата книжка да кажа нещо по повод правилата. Аз съм си написала... това е мое прозрение в процеса на работа и не случайно е така попаднали на четвърта корица, че добрите тази книга е за правилата. Тези правила, които не ограничават, а дават свобода на всяко дете. Свободата да може, свободата да знае как да постъпи, свободата да бъде себе си и да има приятели. Свободата да избереш да бъде специален, защото добрите относки те кара да бъде специален. Много хубаво завърших на днешното предаване. Представям си Невена Басарова следващия път тук с поне две малки деца, да речем твоя син и този на Алекс. Покривка, прибори, всички видове размери на всички прибори. И да, говорейки си всичко това, да създаваме една красива маса, защото нека да започнем с една усмивка. Това е една отворена врата към желание, интерес към другото дете, към желание да бъдеш специален и така да бъдеш прият. Добрите относки са вечна тема, а за онлайн етикета ще има специално предаване, защото подозирам, близкото бъдеще няма да ни представи рязък спад на онлайн срещите, вече все повече ще бъдат такива и международните форуми, и ми се струва, че имаме много какво да научим за тях. Един усмихнат ден ви желаем двете с Невена. Усмихвайте се колкото можете повече. Мисля, че това е най-добрият старт на всеки ден.